И здравейте хора, вие сте с Крис BBB и сега ще анбокснаме. Ето този плик, защото от днеска ни почва коледната ваканция в училище и си разменяхме подаръци и на мене ми дадоха това. Сега ще ви покажа, това не е важно. Сега, подаръците са, нека видим, тази чашка, чакайте, че, и ето тази книга, ето тази огромна книга, вижте, сравнено с ръката ми. Вътре има най-различни загадки. Тук са за човешкото тяло, защо имаме гъдел, има най-различни неща. Има за космоса, има илюзии. Сега ще ви покажа и за космос. Го намеря. Тук някъде имаше... да. Има и за космоса. Много теми има. Препоръчвам я. И една чашка. Това е като гледам чиника. Самата чаша. Готина. И една лъжичка. Нормално. Това предполагам за чай. За каквото искате става. И това е. Вижте, пликчето е много готино също. Това бяха подаръци, с които спечелих. Аз подарих един пъзъл. По-скоро не пъзъл, ами дженга. Ако не знаете какво е дженга, напишете в Google дженга и ще ви излезе една игра. И това беше от мен. Ще се видиме в следващото видео. Това ми бяха подаръците. И да, от мен се за сега. Чао!